Скъпи приятели, уважаеми зрители, той вече е тук до мен. С огромна радост ви представям гладиатора на сцената, жреца на Мелпомената, принца на Бохемата, голямата звезда на Варненския драматичен театър, актьора Симеон Лютаков. Здравей! Иване, става ми неудобно. Здравей! Едва ли на тебе ти е неудобно? Такова представяне, не. Не е било никога. Еми, за всяко нещо има пръв път. Благодаря ти много. Така, има един пръв път много пресен в твоята кариера. Преди броени дни беше номиниран за Икар, за водеща мъжка роля в Отело на Шекспир с режисьора Пламен Марков. Да. Това ли е върхът в кариерата ти? Ти ли си Отелото в твоя собствен живот? Трябва ли психологията на героя да се припокрива с твоята, за да изпълниш ролята максимално добре и да получиш награда? Сега, чакайте си няколко въпроса. Това ли е върхът и да, кара? Ами, честно ще отговоря, не знам кое е върхът в една актьорска кариера. Гледните точки за върх са много. Ако става проза награда, да, до сега съм имал и други номинации. Имал съм номинация за най-добър киноактьор в България преди 10 години. Тази е свързана с театър, е първата ми номинация. Сега дали ще взема награда или не, божа работа. Въпросът е, че номинацията е доста важна и достатъчна сама по себе си, за това, че си забелязан за някаква работа. И съм благодарен за това, че ми се случва. Хубаво е, радвам се. За Отелото в моя живот не знам, това труден въпрос. Ще отнеме доста дискусия и някакси часа е ранен за такъв въпрос. Може би над вечер на ракия бих ти отговорил. Какво беше третото? Трябва ли да героят ти да е близък до теб като психология, като усещане, за да може... Защото има актьори... Това е много интересен въпрос. Има актьори, които ги познаваме, че те са си такива, душата им е такива, а има и такива хамелеони, които много добре се превъплащават при теб. Как е? На мен може и да не ми личи, но аз си падам по хамелеонския метод много, защото, как да кажа, много е интересен и много предизвикателен. Не е необходимо да се припокриваш с нещо, за да можеш да го изиграеш. Базиса на актьорската професия е свързана точно с това, да се оправиш в такива ситуации, в които трябва да намериш как да се оправиш и как да влезеш в кожата на някой друг. На мен лично това ми е много интересно. Отдавна съм спрял да търся прилики със себе си и да се харесвам аз по някакъв начин, да видиш ли да го бутна и него, ако може в ролята. Няма такива неща. Да, и аз, въпреки че не съм академичен актьор, и аз предпочитам хамелеонщината, защото нали, един Робърт Де Ниро с една крива уста цял Холивуд, цял живот, пък един Шон Пен е друга работа. Да. Ако трябва честно да ти кажа, най-сладките ми роли, които най-много си обичам, са много далече от себе си в тях. Много. Професия актьор. Ти ли я избра или тя теб? Ох. Как стана актьор? Много беше смешно, човече, това нещо. Много. Аз съм родом от Русе. Много хубав град. Много ми липсва, но да. Това пак друга тема. И като бях на 16-17 години, както и сега, така и тогава, бяха много модерни хип-хоп танци. Ние им викахме брейкденс едно време. Брейкденс. Знаеш, нали така беше? Да, колегата оператора, между другото, е много добър брейкденс. Да. И, нали, танци, албала. Един мой приятел, приказваме си, виждаме се всеки ден с него, ама ние сме дечурлига. И той ми казва, абе, има едно место, където можем да отидем да учим брейкденс. Ама той ме лъже, в смисъл, аз не знам, че той ме лъже. И аз казвам, много съм на вид, това е интересно, ще ходим. Да, и той ме взема с него, той вече ходи там. Вземаме, водиме и се оказва, че той ме води в едно пантомимно студио, където в Русе има две такива, имаше тогава, сега не знам в момента дали съществува. И аз почнах да се занимавам с пантомима. Тоест аз влязох дълбокото директно. Пантомимата е страшна работа, в смисъл, това не е брейкденс. Това е, освен театър, това е физическа култура, всякакъв вид култура, всякакъв вид ново разбиране за едно детенце, за що е то изкуството. И
4-5 години се занимавах с това. Накрая решихме да правим Говорим театър. Такъв любителски. И аз съвсем любителски реших, че завършвам училище и що пък да не пробвам да кандидатствам. Кандидатствах и така, излагаха ме. Не съм искал да ставам актьор, исках да танцувам брейкданс. Това е истината. Хубаво е, че сте излагали. Роден си в Русия, живееш във Варна, изгря в София, пътуващ номад или закотвена гемия си. Домът на актьора влияе ли върху развитието на кариерата му? Влияе, ако остане много дълго на едно място, започва силно да влияе. Започваш да се превръщаш в един друг вид актьор, който се чуди как да остане и да оцелее там, където е, с цената на всичко. Аз цената на всичко не обичам да я плащам. Плащам много други цени в живота си, но тази специално свързана с професията ми не обичам да я плащам въобще. Аз съм напускал театъра. Живял съм в чужбина, нямало ме дълго време. По едно време нещо като помолиха ме да ме уволнят, защото съм бил снимал много. И не съм можел да репетирам нови неща. Можел съм само да играя в тия, които вече са излезли заглавия. Но как да кажа, аз им простих, защото тогава никой не знаеше какво да прави с един снимаш актьор, особено в провинцията. По нея времена този казус не беше изяснен. Как така хем ще снимаш, хем тук ще работиш и едни такива работи. Сега нещата стоят по съвсем друг начин. Всеки един може да отиде да снима, проявява се разбиране и търпение към него. Той се снима, играе си, пътува си. Но едно време не беше така. И тогава за първи път си я платих тази цена, дето не е приятна за плащане. И разбрах, че ако... Как да кажа? Разбрах, че така трябва, че така е хубаво. Човек не бива да се закотвя, особено в една номадска професия, каквато е нашата. Как ще срещнеш различни колеги, как ще срещнеш различни проекти иначе, как ще срещнеш друг въздух, друг тип концепция да се сблъскаш да направиш нещо? Така е. Но въпреки всичко, рано или късно си бираш и спиш тук във Варна. Защо обичаш Варна? По много причини, които... Напоследък почнаха да ми се избистрят много силно в главата. Варна е, може би, най-близкия град в съзнанието ми, който мога да нарека, наистина без никаква куртуазия, да го нарека модерен град. Варна е град с чист въздух, с отворен широк хоризонт. Варна притежава всичко, което трябва да притежава един голям български град, казвам. Не казвам европейски, защото, нали, няма смисъл да употребяваме тежки термини. Варна наистина си тежи на мястото. И просто осъзнах, че тук мога да бъда толкова дори по-щастлив, отколкото в София, където загубвам живота си на един светофар, чакайки по не знам си колко минути и едни 3 км ги минавам за 40 минути, а тук ги минавам 3 км пеш за 10 минути или за 15. Във Варна има абсолютно всичко и хората в началото ми бяха много странни. Много чужди ми бяха тук хората, но през годините може би аз се превърнах и аз във варненец, пък и варненците я поумекнаха малко. Бяха много серт едно време, наистина бяха много надути. А сега са доста по-нормални според мен, или може би аз съм станал част от тях, не знам. И така, обичам да спя тук и да не само, обичам да съм тук, но когато ми се наложи да тръгна някъде, окото ми не мигва и тръгвам. Уважаеми зрители, разговаряме с Симеон Лютаков. Бъдете активни, задавайте вашите въпроси към големия български актьор под Facebook публикацията. Защото той няма да е цял ден тук при нас. По някое време ще си тръгне, но до тогава има още. Играеш в театъра, снимаш се в филми. Най-известната ти роля на сцената и пред камерата. Имам предвид в очите на публиката. С кое си емблематичен като театрален актьор и като филмов? За театъра ми е много трудно да ти отговоря. Първо, че не съм в главата на публиката. Сега, знам преди години с какво бях емблематичен. Това е най-грамото представление в моята кариера, ако мога. Нали има такъв израз? Кариера. Много ми е смешно, като употребявам. Малко звучи израз. Като каменна, но... Тапанарско е малко да кажеш. Кариера. Творчество. Какво творчество? Чакай, бе, ти си жив човек, още че творчество какви. Да. Едно време, когато бях млад артист,
Имаше едно представление Прашка, не знам дали ти си го гледал. Ами, не съм, но имам, имам малко по-късно въпрос на тая тема. Да, и едно много шантово представление беше, камерно, с което дигнахме много шум. Играхме го къде ли не. Това е най-граното нещо, в което съм участвал. Сто и не знам колко представления. Тук във Варна над 100 представления въобще. Да минеш 50 е геройство, пък да минеш 100 вече е голяма работа. И тогава имаше един така период, 10 години, в които ме свързваха само с това. После почнах да играя какво ли не е вече и почнах да преминавам от различни възрастови групи, различен вид амплуа. А в киното? В киното всички ме знаят от 7 часа разлика, въпреки че съм снимал на доста места вече. Но така, все още си мисля, че съм прокурор Иванов и да. Твоите любими роли и на двете поприща. Ей. И в театър, защото е на публиката едно харесва, но ти кое най? Най-добрият въпрос е това на света, ще ти отговоря. Всеки един актьор, който стигне до идеята за любима роля, правиш един кръст, слагаш му пепел и продължаваш нататък и спираш да го забелязваш. Искаш да кажеш, че следващата... Не бива да мислиш така за себе си никога, коя ти е най-любимата, къде си бил най-интересен или къде те влече най-много. Обикновено там, където те влече най-много и което ти е любимо, най-често не е най-доброто, което правиш. Защото, разбери ме правилно, страданието в творческия процес, в кавички казано, е част от това да бориш и себе си и да бъдеш различен. Така че там, където страдаш и може би не ти е толкова любимо, може да е много по-добро постижение и да си много по-готино, отколкото там, където ти се харесваш. Да, ето, старая се, съм кратък и точен. Прекрасен си. Приликите и разликите между театъра и киното от актьорска гледна точка? Да. Виж, ако някой си мисли, че актьорската професия е солова кариера, нищо не разбира. И на двете места, ти самия знаеш, ти самия прекрасно знаеш това, че каквото и да направиш 5-минутно, толкова народ са накачулени в него, за да се случи то. Това е общото между двете. Изключително колективната стройна работа, която трябва да се свърши. Не мога мрънкаш, не мога да се правиш на... Не мога да се правиш на важен. Нито на едното място, нито на другото. Просто в киното санкциите, ако се правиш на важен и ако се дъниш в този колективен труд, са много сериозни и големи. Там проваляш... Как да кажа? Ако в театъра можеш да провалиш нещо, ако нещо се случи, ако закъснееш, ако те няма, каквото и да е, ако издънеш 7-8 човека, в киното ще издънеш 80 и ще издънеш едни много сериозни финанси. Тази дисциплина е много различна от театъра, защото ме питаш кое е общо и кое е различно. В киното тази дисциплина е в пъти по-висока. В театъра не че не е висока, но не е чак толкова рискова. И начинът на игра е много различен също така. Ти и това би трябвало да знаеш. Ти си се сблъсквал и с двете неща също. Пред камера може само толкова. В салона трябва така, че и повече, че и по-голямо, за да те видят. И ако не умееш да скачаш от едното в другото, е доста жалко по някой път, не е приятно. Уча се и аз, смисъл, понякога, ако дълго време не съм снимал, отивам в едно настроение, в което не ставам много за снимки, чакай да се върна малко в снимачната реалност и обратно отивам да репетирам нещо след някой филм. Ма що си толкова събран? Еми, да, извинявайте, аз съм в театъра, чекай, сетих се и така. Така, това е. Кой е любимият ти филм и любимият ти актьор? Това не е толкова труден въпрос. Много харесвам Шон Пен. Страшно много. И аз. Този човек ме докосва много, много дълбоко. Има един жесток филм там, дето играеш и бавно развиваш се, ако се сещаш. Да. Да, много жестоки филми. В смисъл, сега няма мине с един, ако тръгнем да си говорим. То Мистик Ривър, то страшни, страшни участия има този човек. Много си падам по Тарантино, ако ме питаш. Ние сме една кръвна група с него. Една зодия сме. Такива ненормални хора като него много ги разбирам. Кой филм на Тарантино завинаги ще остане така? Че кой ли не? Не знам, от последния ли да почне, на първия ли да се върна. Глутница кучета,
как да кажа, смисъл, аз мога... Това е началото, да. Да, човек, аз мога да си, смисъл, не знам как е точният израз, мога да си направя кът в стаята, посветен на този филм. И ако стигнам до последния, до Hateful Eight, поне, нали това му е последния филм, след него не е излизало нищо. Не, излезе сега с Брат Пит последно. А, да, да, извинявам се, да, за Холивуд, да, да, да. Този с Брат Пит не ми е от най-силните му филми. Той има странни такива американски изцепки, този филм е такава американска малко работа. Но предния The Hateful Eight ми е много любим. Е, въобще всичките, то криминали, то чудесато. Единствено този Джеки Браун беше ми малко извън пак темата, но да, както да. Кой е по-важен в твоя бизнес? Сценариста или режисьора? Тънка е тая тема и това. Мани, най-си, то се оказва, че най-важен е продуцента, в крайна сметка. Да, май така. Но неразбирането колко е важен сценариста, много сериозно дъни моята професия. Само ще вметна тук, извиня, да, че те прекъсвам, когато го питали Копола, кои са трите неща да направиш хубав филм? И той е казал сценарий, сценарий, сценарий. Да, прав е. И прав е много. Затова тръгна ти обяснявам, че при нас важността на сценариста не че няма. Не, че не се работи по сценарии, но много често се правят сценарни компромиси. В телевизията, в киното... Айде, в телевизията може би повече, в киното не толкова. И тези сценарни компромиси играят много лоша роля върху... крайния продукт. Да, да. жив свидетел съм, но не искам да цитирам имена. Един много близък мой приятел, сценарист, писател, много известен български, чийто сценарий го създадоха друга история, само заглавието остана същото. И гледам филма и не мога да повярвам как един прекрасен разказ е отишъл на кино, за да бъде наместен в някаква бюджетна действителност, да може да се случи този филм. Видиш ли, трябва да го поевтиним, така че ще променим почти всичко вътре. И накрая нищо не беше останало от цялата история. И ми стана обидно от негово име такова, че това се е случило с неговото произведение. Не искам да споменавам имена. Да, режисьорът е важен. Да, продуцентът решава всичко. Така е в съвременното кино най-вече. Но много внимайте какво правите с сценаристите, защото... Не тие, в смисъл всички, внимайте какво правите с сценаристите, защото си дъни работата оттам. Най-добрият фотограф си между артистите и най-добрият артист сред фотографите. Нямаше как да избягам от това клише. Да. Къде е по-трудно, зад или пред обектива? Нямат нищо общо двете неща. Зад обектива, демек, когато снимаш, си в друг свят, в друга нагласа към нещата. Аз когато снимам съм много, много обран и въобще актьорската ми природа участва по някакъв начин, но не така крещящо, както когато си пред обектива. Дори усещането да се разтворя, да документирам нещо, да го наблюдавам, дори мога да не го снимам, само да го гледам. Имайки идеята да го снимам, ми е достатъчно по някой път, за да ме мотивира да застана зад обектива. Пред обектива няма граници. Там е, каквото се наложи, това е. Няма как. Нищо общо няма двете неща, човече. Направо понякога са диаметрално противоположни. Освен това си и писател. Това що сега? Добре, защото знам. Всеки понаписва нещо. Не всеки. Не всеки, някои само четат аутокютата. Да, така. Освен това си писател, певец, дизайнер. Да. Аз те познавам, знам какво можеш да правиш. Творческите лутания не пречат ли на фокусирания успех? Абе, Иване, това е част от... Сори, за втори път ще спомена това. Това е част от моята зодия, човече. Ние сме такива ренесансови личности, всичките овни. Всички сме такива. Няма да ги изброявам кои са. Но една цел, една посока, един път е много малко за нас. В смисъл, това е ограбващо малко.
енергията, която излъчваме, носим и се чудим къде да разпилеем, трябва по-добре да я канализираме в нещо, отколкото да се правим, че я няма. Питам ти, защото имаш колеги, които пък, освен ако им отнемат сцената и не знаят какво да правят с живота си. Да, аз знам какво да правя с живота си, ако ми отнемат сцената, да пази Господ от такива неща. Не защото ме е страх, че умра гладен, защото ме интересуват доста други неща, с които мога да отида да се занимавам утре. Коя е истинската награда за теб? Да получиш Оскар или да получиш любовта на хората? Е, разбира се, че любовта на хората. Не мога да излъжиш зрителя. Няма как. Мога излъжиш за кратко. С една-две роли мога излъжиш. Но с много роли, дълги години, да седиш в това нещо, да участваш в него, никакъв шанс няма да излъжиш зрителя. Така че да получиш обичта, подкрепата и радостта в очите да видиш на хората, които те гледат, е не само най-голямата награда, ами това най-голямото щастие в живота на един актьор. Добре. Сега, театър ли беше това с театъра, което се случи преди затварянето точно по време на 100 годишнината? Пандемията и психопатията. Твоята позиция като обикновен гражданин. Ти беше замесен, дето се вика, в епицентъра на нещата. Аз следях също темата и като колега, и като гражданин. Кажи ти, какво стана тогава? Може би, виж, до ден днешен аз не съм сигурен защо беше взето това решение. Да бъдем така затворени. Откъдето и да го погледнеш, нямаше логика, така ли? Ами, как да кажа, имаше логика. Имаше логика, но примерно това, което се случи вчера, в него няма никаква логика. И аз спрях да търся в кои решения има логика, в кои няма логика, защото много се обърквам. Доколкото разбирам, вчера в България има най-много починали, най-много новозаразени, не знам си какво най-много, и вчера отпуснаха мерките. Еми да, ама в други ден са изборите. Точно така, знам. Тогава, когато това се случи с театъра, да, кривата вървеше нагоре. Наистина вървеше нагоре. Но Варна не беше най-пострадалия град. Въобще не беше най-пострадалия град. Всички по-пострадали градове мълчаха. И не предприеха такъв тип мерки. И ми светна лампичката, че кой има толкова се чудя? Може би просто на нас ще ни бъде спестена истината за това нещо, както вероятно е станало. Казвам вероятно, защото аз не мога да се подпиша. Аз не съм ги вземал тия решения, за да знам каква е била тяхната първопричина. Може би да греша. Но така изглеждаше отстрани. Политиците най-обичат да са в компания на артистите, защото работят едно и също професионални лъжци. Защо не те виждаме усмихнат в листата на някоя партия по плакати? Прекалено скъп ли си? Не, аз обичам живота си, човече. Не мога да... Как да кажа? Ето всеки обича живота си, ама виждаме твои колеги така на видни места. Това са жертви, които те полагат. Това не са плюсове за тях. Никога не съм си помислял, че те ще намерят някакъв дивиденд от един човек на изкуството да се занимава с политика. Те двете неща, как да кажа, може доста да се препокриват, но практически се изключват. Рейган ли е изключението? Рейган не е изключение, защото той просто се е отказал от едното и е отишъл изцяло в другото. Но не се е опитал да стои в двете. Няма как. Пък и него му се е случило на една възраст, която вече може да си го позволи. Но имам мои млади колеги и приятели, които се занимават и които сме набутени в една и съща сфера с тях, които шанса си загубят времето, попадайки от другата страна, е много висок. Сега, знам всички гледни точки по въпроса, че да, ма трябва да има, да, трябва да се чува гласа, трябва нещо да се случва и дъра-дъра-дъра-дъра-дъра. Но нещо трябва да се случва, ако до сега нещо се е случило. До сега нищо не се е случило, до сега опитваха, не мога да ги преброя колко правителства и колко такива напани имаше нещо да се случи. Не, нищо не стана. Аз съм доста по-крайен в оценките си за политическата ситуация, отколкото други хора. Не обичам революциите, но ние така и продължаваме да не сме минали през вземането на нашето сериозно осъзнато народно решение, какво да правим.
Уважаеми зрители, дами и господа, вие гледате Попладне, обедния блок на Нова Варна. Аз съм Иван Чешмеджиев и разговарям изключително приятно с Симеон Лютаков, актьор от Варненския драматичен театър. Минути за малко реклама, продължаваме веднага след това. Вие гледате Попладне, обеден блок, пряко във Facebook Нова Варна и на новаварна.net. Аз съм Иван Чешмеджиев и разговарям с Симеон Лютаков. Задавайте вашите въпроси под Facebook поста, аз задавам моите. Ти си първия български актьор, излязъл чисто гол на сцената в постановката Прашка. Ага, сега разбрах. Трябваше ли да махнеш прашката, за да си извие за тебе опашката? Гъс глава затрива или открива? Имал ли си предложение да снимаш порно или ти предлагаш на талантливи колежки? Секса продава ли? Много важен въпрос и много дълга поредица беше. Дай един по един. Той един по един, сега въпросът е прашката. Това беше сензацията, за това още говорят хората. Значи не е било... Да, оцелял съм, виж, преди малко, като ми пита откъде, през какво съм минал и кое е било важно. Това наистина беше важно. Човече, колко жени ме чакаха с цветя долу, много тъпанарски се чувствах след това представление. Защото аз въобще не нямах идея... Честно ти казвам, аз нямах очакване, че те ме гледат по някакъв такъв начин да ме харесват. Аз си мисля, че играем много сериозно и свясно в това представление и се старахме да играем много готино там. Има ли бодалка сега? Не си очаквал? Не съм. Въобще човече. Иване, аз въобще не съм това, което хората си мислят за мен понякога. Аз съм много вдаден в нещата, които върша, наистина. Сега, това, че... Те може би затова те чакат с букети. Да ги знам, едва ли. Не. Но да, там излизах чисто гол, действително, с един щит отпред обаче си държах. Като се обърнах обратно, нямах щит, но отпред имах щит. Еми, пазиш си копията, нормално. Точно така. И един път в Пловдив ходихме да го играем на някакъв фестивал за Брекво беше. Играем във военния клуб в Пловдив. И с режисьора се базикаме, не мога махнеш, не мога, викаме как бе. Излизам с щита отпред, махнах щита, аз имам монолог, имах монолог и разкарах щита и плодивчани намазаха. Така да е, целият монолог мина без нищо. Голта гол. И дай поредицата, че ми стане удобно от този въпрос, дай следващия. Ами не знам следващия дали ще е по-удобен, обаче и него ще ти задам. Така. Известен си като плейбой супергерой. Оле, майко. Всички твои афродити са лолити. Ахо. С какво младата жена превъзхожда зрялата лелка? Ти самия зададе такъв гаден параметър сега на този въпрос. Зрелите жени въобще не са лелки. Има много готини зрели жени. Как да кажа, младите жени са въпрос на вкус. И няма нищо странно и различно в това да имаш вкус. Вкусове разни. Познавам хора, на които можеш да седнат тук на моето място и да ги питаш ти, що имаш вкус към възрастни жени. Така че, в смисъл, до тук ми е дошло да слушам интерпретации на тая тема. Просто харесвам по-млади жени и това е съвършено нормално. Такъв съм аз. Другите да са каквито щат те. И пак повтори въпроса, че съдържаше много игрички вътре. Аз продължавам, ти добре, отговори на тая част от въпроса. Добре. Любов без секс или секс без любов? Кое е по-приятно? Това не го очаквах. Като, нали, като един Тони Сторано, като мъж на мъж ти питам. Трябва ли задължително да избира едното или другото в отговора? Ами не, ама то да, пък, да се съчетаят двете е много рядко срещано, затова те улеснявам. Не ме улесняваш. Не само си мислиш. И двете дядо попе, така ли? Да, и двете дядо попе трябва да е отговора, защото иначе е опасно. Добре. Хищник или жертва? Какъв е един Дон Жуан без маска?
Е, човече, какъв да е? Хищник е, разбира се. В смисъл, за мен е хищник, за другите не знам. Не си ли бил жертва? Дали съм? Всеки е бил жертва в живота си. Въпросът е как ти го виждаш и как го искаш. Ако ме питаш как го искам и как го виждам, хищник съм. Не мога да си избягам от тези инстинкти. Сега, ако на някой живота му се е преобърнал рано-рано и е решил да попадне в ролята на жертвата, това си е негов избор. Просто при мен не е така. Играеш ли роли в личните си връзки? Има ли постановка в любовта? Никога не играя роли в личните връзки. Последствията са крайно тежки по някой път. Една връзка, дори на шега да я почнеш, ако играеш роля, тая шега може да изчезне един ден. Може да стане много сериозно. И ако си я почнал в роля, иди се оправи да обясняваш що, как и откъде си тръгнал. По-добре чисто от начало. Така е. Така е. Жената, която ще обичаш и ще те обича завинаги, дъщеря ти Лия, какво ти даде бащинството, какво ти даде на детето си и какво не можа? Е, ние още си даваме. Имам предвид до сега. Да. Еми, не можах да й дам това да бъда всеки ден до нея. Но пък, смисъл физически да съм наоколо, защото ние малко така в двата края на света живеехме до преди известно време. Сега живеем на много по-близко разстояние в момента. Разкажи ни малко повече за нея. Човече, това е живота преди нея и живота след нея. Наистина, аз един път съм припадал в живота си. Не съм припаднал, ами са се подкосявали краката от... Не знам как става, аз дори не знам как се обяснява това. Когато я взех на ръце в родилния дом, краката ми се станаха гумени и двама колеги, защото бях с колеги от театъра, ме хванаха да ме изправят така до стената, да ме опрат, да си поема въздух. Моята връзка с това дете е много, много силна. Не защото живеем от в двата края на света. Тя живееше на все едно къде, но беше далече в арабския свят, в Абу-Даби, аз живеех тук във Варна. Не заради това ни е силна връзката, просто от... Аз винаги много съм искал да имам дете и когато тя се появи, не спестих нищо, не се направих на никакъв... Аз дори на баща не се правя. Аз се оставям да мине върху мен като по... Какво се сетиш? Не да ме тъпче. Тя никога не е искала да ме тъпче, но просто и ставам килим. Защото имам нужда, може би, да го правя за някой това. Може и да не е особено правилно, но имам нужда да го правя за някой и тя е човека, за който го правя. Много... Това също не знам дали е хубаво. Тя много често избира мен и нещата научени от мен в нейния живот, когато се реализира някъде и прави нещо. Прост пример, съвсем простичък пример мога да ти дам. Хора, които са по-възрастни с 10 години от нея, не могат да разпознаят музикално кои са Лед Цепелин. Тя може ти каже кои са всички албуми на Лед Цепелин. И разбираш ли, в смисъл, не че аз съм човека Лед Цепелин, аз съм просто нещата, фотографията, музиката, с която аз съм меломан, абсолютно ненормален меломан съм. Фотографията, актьорската работа, книгите, които чета, тя е по-запозната с всички тия неща от всеки покрай мен. И това много, много силно ме свърза с нея. Това е нейен избор, не е мой. Аз не съм и натрапвал никога какво да прави. И аз като малък сам съм се избирал на кого да подражавам и като кого искам да бъда. И така стана, че сме ей така двамата. Това е прекрасно. Да. Ти си нейния кумир. Добре, да затворим тая емоционална тема. Твоя съвет като родител и твоя съвет като мъж към нея. Много съвети си давал, но най-важното... Не съм давал много съвети. На мен като са ми давали или на теб като са ти давали, помощта след, после, когато имаш нужда от помощ и от съвет, е по-важно от това да дадеш съвет. Да дадеш съвет е много изкушаващо. Особено ако става въпрос за детето ти. Давам съвети, генерално, глобално, големи, но в детайли не пипам нищо. В детайли всеки трябва да... Не да се опари, да си преживее хубавите и лошите неща. И момента, в който после той дойде при теб, въпросът на личната инициатива в човешките взаимоотношения е категорично важен. Никога не си давай услугите на някой, дори най-близкият ти човек, без той да каже искам ти услугите.
И този принцип много се спазва между нас. Един път в годината си позволявам да направя един монолог пред нея, да й кажа нещата, които аз мисля, без тя да ме е питала. И по този начин от мъничка я свикнах да ме пита и да иска да чува моето мнение, вместо да й го натрапвам. И това също е част от добрите взаимоотношения помежду ни. Това много се личи в родител-детски отношения. Добре. Сега, малко преди финала, да се върнем назад във времето. Детето в теб, Симо от Русе, тик бял Дунав се вълнува, весело шуми. От какво все още се вълнуваш? За какво шумиш? Имам едно усещане, че цялата тая ренесансова личност, която съм, трябва да я събера в една точка някъде. И последните години мисля върху, последните 2-3 почнах да мисля върху това нещо. Пък и възрастта е такава, че не че искам да се разпиша под нещо, ама искам да създам нещо, в което аз да участвам по-активно. И към момента все още се чудя какво е точно. Може би най-безотговорно ще започна да снимам филми. Това е чудесно. Даже се подготвям за това нещо. Много ми се иска да разкажа една история аз. Ама аз, като казвам, това ме разграничава от всички останали, защото много рядко получавам историите, които искам да науча за останалите. Много рядко гледам кино, което да ме докосне дълбоко. И бих тръгнала в тая посока. Може би това ще бъде от тук нататък. По някакъв начин ще започне да се случва. То вече започна да се случва, но кротко и полека опитвам почвата. Желая ти успех, искрено. Детските книжки, класната стая, коравият чин, направиха ли от теб почтен господин? На какво те научиха родителите ти и на какво малкият Симеон научи господин Лютаков? Познавам много хора, които имам чувство, че са се родили възрастни и са забравили цяло това време. Като гледам, ти много често плуваш в тая красива детска вълна. Аз съм учил в етническото училище в града, в Русе. Какво е това? В смисъл, там процентно ромчетата бяха повече, в смисъл преобладаваше много, много силно присъствие имаше така тяхно в моето училище. Замислих се наистина откъде съм тръгнал и докъде съм стигнал. Аз идвам от бедно социалистическо семейство, наистина с семейство с история, семейство репресирано, лагери, дядо, изселваници, глупости от един град, друг град. Имам досие даже някъде, не съм ходил да си го чета едно време, защото всичките ми роднини бяха наблюдавани, следени и разни такива неща. Много рязко се откъснах от цялото това нещо и изчезнах оттам. И може би затова така зверски ми много луд бях, изключително луд бях като малък. Така, не можеш да ме спреш, не можеш да... Не че съм бил неконтролируем, но много откачени неща върших. И се хвърлях с много желание във всичко. И с такова желание се хвърлих и в амплуато, в което съм в момента. Някак си така прескочих в него и си казах, трябва да оцелея в това амплуа. Какво са ме научили родителите ми? Много сложни отношения имам с тях. Баща ми почина отдавна, майка ми е много зле в момента. Много зле. Болници, вече, как да кажа, състоянието е на ръба. И много често си замислям за тях двамата. И не знам какво са ме научили, но знам, че ги обичам и са, наистина са много определящи за това какъв съм аз. А на какво те научи малкия Симеон? Малкия Симеон всеки ден ме удря отзад и така по главата и ми казва, слушай, ако случайно утре решиш да не си толкова луд, да знаеш, че се махам.
И много ме плаши това, че той може да си отиде някъде и затова го слушам всеки ден да съм така. Мисля, да не се спирам да ми идват идеи, да бъда себе си, да бъда усмихнат, да бъда контактен, да хвърча и да върша някакви неща на реално надясно. Много ме е страх да не си повярвам. Адски ме е страх от това. Ще свърша за отрицателно време, ако си повярвам. Еми, и аз да бъда откровен с теб, успя да разнежиш и такава и така дъбова телевизионна душа, като моята. Наистина. Иване, моля те. Всяко е си е си е. За финал ще ти попитам нещо. Смъртта е финалът на пиесата и началото на разбора. Кой е отпечатъка, който искаш да оставиш след себе си? Ти, Симеон Лютаков. И на какво ще ни научи този твой отпечатък? Всеки е незаменима част от цялата игра. Да, по принцип, понякога, да, няма да коментирам дали е незаменима или заменима, но цялата игра си незаменима част, да. От вътрешните по-малки игри си заменима част. Малко епично го забравя. Да, разбрахте, аз но... опитвам да го приземя цялото това нещо. В момента се опитвам да го завъртя из главата си и да ти отговоря. Една част от качествата, които ме определят е, как да кажа, аз нямам, не изпитвам страх от човешки взаимоотношения, не изпитвам страх от проблеми, не изпитвам страх от, не изпитвам страх да показвам чувства. Въобще, нямам една такава социална обраност, видиш ли, абе да не си помислят нещо за мен. Нямам такъв страх. И може би, ето това амплуа, това мое нещо искам хората да разберат и да го запомнят. И да го проумеят, че съм такъв, а не както ти преди малко ме подпитваше Дон Жуан ли съм или какъв съм. Не, човече, не съм Дон Жуан. Така се случва. Такъв цвят очи, такъв цвят кожа, такъв глас, така се държа. Може би изглеждам по-арогантен. Не, адския работи. Смисъл, това просто са някакви сбирщайно случайности. Та, какво да бъде накрая? Накрая да запомнят просто този човек, не знам. Не знам как да ти отговоря на това, че въпросът ти наистина беше малко тежък. Добре, ми ти не си пък лек. Да. Дами и господа, скъпи приятели, на гости, днес ми беше изключителният Симеон Лютаков в един много емоционален разговор. Гледайте ни и утре точно в 12, попладне, пряко във Фейсбук, Нова Варна и на новаварна.net. Утре 1 април и на гости, естествено, ще ни бъде най-смешният човек в България, Венци Куцуров от Тутурутка. Усмихвайте се колкото може повече.